И наи ви казвам, и винаги ми е било всяко нещо трудно и едно от нещата, с които съм супер горд, аз дори споменах и сега, завършил съм езиковата в Стара Загора. И между другото, имаме ли завършили езикова в гимназия тук с пляскане, само да ви чуваме? Много съм горд, искам хубаво да ги видите хора, защото това са хора, които са завършили езикова гимназия, но въпреки това са се останали тук в България. Това са хора, които са завършили езикова гимназия, но са останали в България. Това са провалите на езиковата гимназия. Не бе, сега се знам, тяхто Даско имало една едничка цел. Да ги направим мигрантите. Те обаче, не, аз си го харесвам тук в България, искам България да си бъ. Директорката ходи напред-назад, се срами жената, чуди се какво да обяснява тя за какво са останали в България. Ма той тук си остана, защото си го харесва, бе. Той си искаше в България, той си е патриот, искаше... Де навсяка щяха да го вземат. В Харвард е така щяха да го вземат. Но мило геологически му беше първо желание, той там се изкъпва. Така ги беше степенувал нещата. Харвард второ желание беше писано. Аз се спомням, още като влязах в езиковата, директорката почна да ни надъхва с тия комунистическите речи. Не само почна. Ученици! Нашата езикова гимназия! Тази година! Изпрати два... Не един! Двама души изпрати нашата езикова гимназия. Тази година в САЩ, в Харвард, да уча. Ученици нашата езикова гимназия тази година изпрати 4, не един, не двама, нито трима, 4 души изпрати нашата езикова гимназия тази година във Франция, в Сурбоната да уча. Ученици нашата езикова гимназия тази година изпрати 64, не един, не двама, не са и трима. Нито 4. Кой каза 5? Не 5. 64 души изпрати нашата езикова гимназия тази година в Англия да бърят ягоди. И надъхва такава през цялата време. Надъхва. Съответно аз след езиковата влязах в УНСС. Да, провал от всякъде. И нямах пари за... Бях най-бедният в цялото УНСС. Нямах пари за джунър да си купя. Имах пари само и единствено. Хол на Манджа Стрит правя Windows Shopping на джунерите. Скам, брат, един ден ще там милионера и то джунер. Направо идвам с милионите, е така два джунера ще взема. Ще ги фана на черен петък на акция. Нямах пари за джунер, имах пари само единствено да си купя от тези две парчета пица. Лев и 22-те общо. Значи правиш някой партия, 60 стинки ти излиза пицата. И вземам, имаш една купа с бял сос, един черпак, можеш да сипваш безплатно. И че дай яко бял сос. Сипвай бял сос на аванта. Дай яко от бял... Абе, пицата ми изглежда като ротор точно. Дай яко от бял сос. Чакаш чичката ти се скара, тогава спираш да сипваш от бял сос. А чичката не се кара. Чичката те гледа такъв. Сипвай, мама ти, дай, сипвай. Сипвай, аз го правя бял сос. Става за МВП. За момчета. Няма единственото хубаво, което може да се случи в студентски град, това е да си хванеш мацка, да си имаш гадже, да ти е готин живот. Обаче с мацката е супер трудно, защото аз ви казах, ти зарибяваш. Тя не разбира, че тя зарибяваш. Тя смеш, че тя колички е така по дървета разправи. Защото си много ще. И зарибяваш и в последния момент, аха, да станат нещата. Почти да се получа и бам от някакъв един чужденец из них, това е така. И само идва и казва, на една българ, научил една дума, идва и я зарибяна и казва на български: благодаря. И всичките мацки веднага: а колко яко! Ма той знае благодаря на български. И как пак човек знае благодаря на български? Дай си ще унайбем, що знае благодаря на български. Не може така, супер много се ядосвам. Аз знам 1000 пъти по-добра благодаря на български. Ах, я съм от Стара Загора. И сега досам. Единственото, което ме успокоява, си казвам, брат, един ден аз ще отида в чужбина, направо ще ги разкъртя с моят готин секси български акцент. И между другото така и стана. Две години по-късно отивам в Австрия, в Виена студент и само заставаше така с готиня секси български акцент. И самочувствието, заставаш самочувствие, секси български акцент и само казваш, не, бутен так. Всичките мацки на секундата. О, колко яко! Пак някакъв мангал дошъл да ми чини тук при нас.